Отдавна ти знаеш всичко за мен. Аз бях един монтански гъмен. Животът ми беше порочна игра. Отчаян от всичко бях на света. Хареса ми този стил на живот. Комар и пари, хазарт и белот, а нощем жени, алкохол и трева. У дома се прибирах сутрин едва. В нищо не вярвах, за вяра бях глух. От приятел случайно за Бога дочух. И каза ми той, че това ще спаси душата ми грешна и бъдните дни. Тогава в словото аз преоткрих, че за всичко в живота ми имаше стих. Помолих Исуса да бъде с мен, да бъде в сърцето ми всеки мой ден. Аз вярвам в Теб, Господи мой. Мир и любов Ти в света подари. Ти си велик, Ти си тъй свят, и ме избавяш от всички беди. В Бога усетих живота си нов и дните ми станаха жив богослов. От сутрин до вечер аз молех се сам да следвам ръката на Божия длан. Тогава в сърцето си радост приех и Святия Дух за опора го взех. На църква и вкъщи с Библия в ръка казвах на всички: Бог е цар на света. Но дойдоха към мен изкушения много. Атакуваме с демони и Луцифер строго. Но Господ е казал: каквото поискаш в моето име, моли се, ще имаш. И вярата нека да те крепи. На кръста Исус смъртта победи. Покай се, човече, ще бъдеш спасен. Живей с любовта на новия ден. Моят Бог е Исус, който с кръвта на кръста Голготски ме Той изкупи. В моят живот, в моето сърце, Господи, моля Те, с мене бъди. Приятели разни говорят за мен, че бил съм във вярата, аз заслепен. Но Господ е казал: не сте от света, защото сте мои Божии деца. И нека всеки да разбере, че в греха е само привидно добре. За Господ няма невъзможни неща. Той изцели много хора в света. Той стои и пред твоята врата и чака да го приемеш тук и сега. Господ ще стане твоя водач, Той ще ти бъде път и съдба. И ме избавяш от всички беди. Никога не трябва да забравям как Исус, окървавен и бледен, висеше там на кръста и казвайки: свърши се, си е мислил и за мен. Благодаря Ти, Исусе. Благодаря Ти. Амин.